Здравейте, Бокс! Аз съм NDJ. Днес ще покажа един сервер на Mordron 123, защото той нещо много му лагва като снима. Това е статуя на мой 74. Той е друг администратор на сервера. Къща от торти, кули, по които се целят тук Мордерони, мой 74 и ние там. Има и други. Тук това е малко градче, кула, и това може да наблюдавате, няма да чупите. Който щупи нещо без да е позволено или нещо такова, ще бъде наказан в затвор, ако е нещо много лошо, ако направите нещо много лошо, направо бан. Но сега тук къщата на NDJ вече, защото Mordron е продаден на NDJ, т.е. на мен, защото аз съм NDJ. Mordron вече ме остави сервера на мен, защото нещо, не знам, ще си прави нов май. Това е PvP арена. Тук се инчантвате, това е къща на приятел. И това е VBox, довиждане.